От началото на предаването се срещаме с успели българи, къде ли не по света. И сега ще добавим още един. Името на диджей Мартин Денев попадна в топ 10 на най-престижната платформа за електронна музика в света. Това е като да спечелиш Оскар, да финишираш 24 часа на Люман или да се полееш с шампанско във Формула 1. Това е положението. Мартин е роден в Пловдив, но отдавна е космополит и обикаля света. Голямата му слабост е Азия и от почти 9 години живее на остров Бали, където хората разбират от парти. Нали така, Марти? Така. Здрасти. Здравей. И сега какво? България си малко. Да, България съм от малко повече от месец. И пристигането ми точно съвпадна с излизането на последния албум. Това е 9-ти поред, между другото. Издавам с един английски лейбъл, е този точно. Imagines Recordings. Лондонски лейбъл. И беше интересно, че аз още замаян от пътешествие, нали, от път. Тук изкарах сумата и часове в небето, докато стигна до България, защото беше сложна ситуацията и беше неясно дали въобще ще стигна и докъде ще стигна. И трябваше да съм в един апартамент сам в София под карантина и проверявам класациите и гледам, че това тък му излезе, влиза в топ 20, на другия ден е в топ 10, става 7, защото те са различни, нали, парчета. Те влизат в различни категории и някои от ремиксите тръгнаха много напред и един ден събуждам с номер 1. На Perfectly Enough. Да, на Perfectly Enough, ремикса на Jazz, който беше страшно изненада, обаче много непривично, аз няма с кой да го споделя, едва ли не. Само по телефона мога да се похваля, даже не мога да почерпя приятелите. Да. Така че съм си го оставя това почерпване. Успех по време на изолация. Точно. А очаквал ли си действително такъв успех? Не, не очаквах. Винаги тайно се надяваш, че някъде ще стигне, ще мине нагоре в класации, че ще има интерес от страна на диджей, на радиа и така. Но да влезеш в топ 10 е страшен успех, особено от малък лейбъл. Аз съм, издавам този албум, издавам на независим лейбъл. Не сме от големите. Да влезеш в топ 10, топ 10 е вече голям успех, а да влезеш да минеш на първа позиция. Ние се държахме близо седмица на първа позиция. А, то си е солидно присъствие. Да, солидно. И самата класация, тя се определя от кликвания, стримове, интерес. Оттам много диджей и радиоводещи го поеха. Много подкрепа получава. Аз непрестанно тагове от радиа в Южна Африка, Бразилия, Япония, някакви хора, които и харесват и го включат в плейлистите. Да, и вече го шерват, включват, да. Го пускат го. Така че и той влезна в различни категории, някои от най-трудните. Едно от парчета мина в Deep House категория, друго в Soulful House. Това са с най-големия наплив, най-много хора творят в тези. Тоест там конкуренцията е най-жестока. Конкуренцията, да, много, много жестока. Друго пък влезе в Soul Funk in Disco категория, до номер 7 мина. Въобще... Какви хоризонти открива пред тебе, Мартин, от такъв успех? Ами най-малкото интерес е, поражда интерес от страна на букери, промотери, от фестивали, от клубове. Почват да се интересуват от теб. Аз така не, че пътувам и това вече ми е 9-ти албум поред. Аз имам някакви продукции за себе си. Но същевременно те поглеждат и назад във времето, какво си направил до тук. Почват покани и участие в по-престижни места. Фестивалната сцена се открива, същевременно заплащането се надига нагоре. Може да си позволиш и вече да канеш проекти, да канеш за проекти различни артисти, защото по друг начин цялата стъпка е... Да, бе, да, променя се, защото хората вече ти си на друго ниво, вече друго ставаш ниво, за тях. Да, нали? Мога си позволя да покана артисти, с които дълго време съм искал да работя. Да, па сега не ме ти откажат вече. Да. Марти на телефон. А, да, разбира се. Къде да дойде? На остров Бали. Те проверяват кой си, що си, да. Кой е станало, какво се е случило. И един такъв успех е наистина променя цялата ситуация. Добре, бе, кажи как се живее, извинявай, на остров Бали. За нас това е екзотична дестинация, тя си и такава. Да. За някои от нас това е мечтано място, това е остров, това е рай, това е плажове, това са палми, красота и прочее. Еми, аз сега да кажа, първо има едно недоразумение. Много от хората представят Бали като едни диви, полудиви плажове с едни палми, които се веят така на бриза и едни чучета ромолят, и едни балинейки с цветя в косите се носят почти без да стъпват с кокосов орех в ръка. Обаче това не е така. Не е ли така? И това го има, ако човек иска, нали, да отиде, може да се откъсне от света и всичко. Но много от хората, които аз лично съм посрещал, изпадат в шок, като ги взема от летището, защото ти изведнъж се озоваваш в един ужасен трафик, шум, клаксони, пушици, камиони, рейсове, туристи. А преди рай има малко ад.
да, скутери от всяка страна не скачат и не излизат. И още една страшна мешавица. Улични продавачи, аларма, от крамовете се носи гамелан, джинги-динги-динг. Въобще е супер лудница. И въобще в Южно Бали, където е съсредоточен туризма, е страшен матч. Но в пак добрия смисъл на думата, много интензивен живот, много шарен. Ма тези снимки, които виждаме в момента, те не показват съвсем друга страна. Да, това може да го намери, нали, човек, за да отиде. Ма трябва да се откъсне и да влезе навътре 1-2 часа, 3. Ти къде живееш? Аз живея в Южно Бали, където е туризма съсредоточен, защото цялата ми работа е там. Аз работя всеки ден, свира, диджействам и какво ли най-с, трябва да съм в екшена, както се казва. Да знаеш, че заменям къща в Кокалене за плаж в Южно Бали. Ще го имам преди да... Там, нали, имаш приятели, разпитай. Да. И какво? Там няколко паралелни светове живеят, трябва също да го обясня. Сега имаш местните от една страна с много силните си традиция, ритуали, обичаи, церемонии, всеки ден общо зад носиите си, върволиците напред назад спират трафика, тъй като има церемония, всичко спира, трябва да отидеш някъде друго да наминеш, ако не можеш да намериш, това си проблем. И от същевременно имаш хората, които живеят непрестанно там, експати, чужденци, които живеят целогодишно на Бали. Сега те са също най-различни типове. Имаш сърфистите, които са първите, които са открили общо за света Бали, които, нали, стават рано, търсят вълни, колкото се прилива, така лягат си рано, защото на другия ден пак трябва да ходят търсят. От там имаш хората, които търсят духовно израстване, йогисти, вегани, вегетарианци и така. И те ходят на йога, те също стават рано, не могат да ги видиш да пият по нощите. Оттам имаш всички тия модерни професии, хора, които могат да работят онлайн от разстояние. Да кажем, блогъри, влогъри, инфлуенсъри, оттам архитекти, дизайнери, фотографи, както дигитални номади, както се казват. Да, хора, да, които да, могат да работят откъдето и да било. Смисля, че нашите зрители много да, такива. Без значение, стига да имаш бърз интернет. Оттам хората, които занимават с бизнес, имоти, мебели. Тоест, там има всички видове хора, всичко има. Интересното е, че всички тия хора на едно и също място, по едно и също време могат да се случат. И примерно те са, идват, да кажем, на Сънсет, на Залез, за напитка по Залез, на местата, където ние работим. Където и така, че ние се озоваваме всичките заедно по едно и също време на ти как си, място. Как си купонясваш там? Как си кефиш на Бали? Ами аз съм много зад и особено откакто се роди сина ми преди 6 години, целият ми начин на живота се промени, за да ставам рано, искам да съм свеж, гледам много-много, да не закъснявам, нали, вечер, също умерено с напитките, за да мога да стана, да съм в добра форма, да, примерно той като е там, да го закарам на училище, да си свърша някаква работа, да си направя домашната, да ми е свободен деня, да мога да го използвам пълноценно. И много-много не излизам, освен ако не трябва да, нали, да работя, но аз работя почти всеки ден, така че аз трябва да съм в парк. Това ми е начин на работа, като съм свободен, гледам да избягам и да съм някъде сам, дори ако трябва да прочета книга, да имам вечер с приятели. Ама всички тия снимки, които сега прожектираме, ти си ги лично направил и си бил по всички тия места. Да, така че си имаш и време да си разходиш, да си експорнеш, да видиш. Да, уникално красиво, ще ни поканиш и някой път. Заповядайте, вкъща ли живееш там? Вкъща, да. И си, сам ли си? Ами той е един компаунд, да, аз нямам хора. Цялото место, това са две къщи всъщност, с голяма градина, голям басейн. Искам две седмици изнесено студио от Бали. Да, и на една минута от плажа автозата, за мен плажа е много важно да е наблизо. Даже минавам някой път нарочно покрай плажа да спра така, да го погледам, да се зареда и да продължа да, така да ми почне деня, много ме заражда. Самата гледка на океана и вълните и да. Е, как да не е красота? Аз ще върна в България рязко. Ти вече си се върнал, да, но все пак ще видим са Лили Стефанова, нашия фитнес гуру, малко да ни разтовари, така да се вика, със спорт. Тя всяка седмица измисля всякакви нови начини да спортуваме и днеска измислила такъв. Да, и ти. Марти, ние с теб си тренираме с консерви. Ето, моите с Боб се оказа, не с Бамя. Нищо, червен Боб. Много ни е приятно. Лили, благодарим ти за това нещо. Ние ще продължим същия дух, преди оба да се ориентира към своя финал. Ето един човек, който живее на Бали. Виждате, се изглежда като нормален човек. Хубав човек, диджей. Ще завършим с неговата песен. И музикант. И музикант, разбира се, пианист. Ще завършим с неговата песен Perfectly Enough, която е покорила най-престижни чартове за електронна музика в света. А утре, уважаеми зрители, какво да очаквате? Железните близнаци, шампионите Росен и Румен Димитрови, те са самбисти, ще учат на бойно самбо. Също така с Жана Бергендорф ще се надпяваме. В поезията Вдъхновителите ще ви срещнем с човека, който чете мисли. Това е най-известният менталист в света, Льор Сушарт. Както други теми гости, освен собрата ми си на ВТВ и Perfectly Enough за вас. Only
perfectly enough.